Преди 27 години на днешния ден България победи с 2-1 Франция. Пред 50 000 души на Парк де Пренс в Париж, героят на България и палач на Франция Емил Костадинов отбеляза в последната минута от редовното време и класира лъвовете на световното първенство през 1994 година. И последен шанс за нашите, ако успеят да изнесат топката в близост до Бернар Лама. Костадинов влиза на скоро, да види Мистрял! И гол! Ето, Господ е българин! Господ е българин!